Работещите в системата на гражданската защита отбелязват днес, 16 юли, професионалния си празник. Тази година службата чества 74 години от създаването си. По повод празника в сградата на управлението и столичния квартал Красно село се проведе ден на отворените врати. Освен демонстрация на специализираната техника, с която разполага службата, бяха представени уменията на хората, отговорни за контрола и овладяването на бедствията и авариите. Това, което е постигнала Главната дирекция гражданска защита в периода от време, е огромен. Всеко едно управление при бедствие, авария, криза, терористичен акт, всичкото това е дейност и превантивната дейност е една голяма дейност на гражданска защита. Поради особеностите на своите задължения, служителите на Главна дирекция гражданска защита се нуждаят от допълнителна професионална подготовка. Главна дирекция гражданска защита има национален учебен център в град Монтана, в който се подготвят всички кадри на Главна дирекция гражданска защита към Министерството на вътрешните работи, много професионално, с полагане на тест и след това идват в управлението. Дирекция гражданска защита разполага с екипи, готови да реагират във всякакви условия, терени и ситуации. Видяхте, ние имаме химически автомобил с химически подготвени кадри, имаме алпийски автомобил с алпинисти, които са професионално подготвени, имаме водолазен екип, които са с професионално водолазно оборудване и така нататък. Те ежедневно, ежечасно оказват помощ на населението. Освен в София, професионалният празник на гражданска защита беше отбелязан и в 28-те областни управления на службата. В проведените от гражданска защита показни мероприятия по повод празника се включиха още Българският червен кръст и спешна помощ.